Румен Иванов, заместник кмет на община Сливен, учители, родители. Днес емисията ни започва с новина номер 1 от училище Христо Ботев. Всички ученици и учители, може би и директорът Денко Делчев, с нетърпение очакваме лятото и лятната ваканция. Тя ще настъпи след броени минути и вие първи ще видите това дългоочаквано събитие, директно от нашето студио. Добър ден от мен, уважаеми зрители. Аз съм Василена. Новина номер 2. Казват, че децата сме цветята на земята. Ние растем и учим. Здрави, бодри и щастливи. Ние сме умни, способни и наред с ученето се справяме и с журналистика, музика, спорт, танци, изобразително изкуство и между другото успешно вземаме всички изпити. Само след няколко минути вие сами ще се убедите в това. Започва нашето директно предаване «Ваканция, ура!» от студиото на основно училище Христо Ботев. Програмата съдържа официална хроника, рубриката «Спомени». актуални новини от последната учебна година, рубрика «Лека нощ, родители», ученически неволи, криминална хроника, музикална кутия, директно включване от мястото на събитието, спортни новини, прогноза за времето през лятната ваканция. Ние сме хора, когато пътуваме през настоящето, помним миналото и мислим за бъдещето. Живеем заслушани в приказката хилядолетна на своя народ. В официалната ни хроника включваме пряко ученици от 5 В клас с стихове за България. На Ботев. Училище Христо Ботев, обичаме нашата родина по-ботевски. Земя, като една човешка длан, но по-голяма, ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че открема твоят стар Балкан. Хубаво си, отечество мое, не ще се никога нагледам на божествената хубост на твоята природа. Само твоят образ, мил и величествен, стои неизгладим в душата ми, която те люби, милува и слави. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини миняват се омайно, при всеки поглед нови, по-нови красоти. Отечество любезно, как хубаво си ти. Обичам те, родино пролет, под накита зелен, из пъстрите цветя на болен, през първи слънчев ден. Обичам те, когато лято, сада поглъти и жътва закипи в полята и морно дишащи. Обичам те, когато есен от бистър небосвод събира плодовете с песен работния народ. Обичам те,
и зиме бяла с дълбоки снегове, когато пак се разцъфтяла, но в снежни цветове. Българио, обичам те синовно. Гори в мене любороден план. Ще пазя всичко българско и родно. И няма никога да те предам. С рубриката Спомени ще се върнем години назад.
тепърва ще създават своите спомени в училище, ще ни поздравят с танц "Ало, ало, слънчете", първи Г клас, с песента на Надя Мохамед, първи Г клас и "Пак е лято", с спортен танц Анна Димитрова и Антония Кисьова от първи А и Радиана с песента "Деца на България".
Стефан Данчев с ръководител Стефка Спасова.
глава какъв ли няма. Дядо Ради го съди в огромните лихи. А какво ли няма в тях? Моркови, домати, грах, пътладжан, картофи, прас. Всичко той съди за нас, че голяма родата и виси му на главата. Чака да им го произведе и на готово да им го даде. В неделя идват с колите и обират полехите. Дядо Ради от сърце им дава, чува криза се задава, ще я преборва с зеленчук. Всичко той съди си тук, ала иска дядо Ради ряпата днес да извади. Че голяма стана тя, ей таква снага наля. Ряпата коси развява, а дядо Ради се надява бързичко да я извади и салата да направи. Дърпа той от тук от там, няма да се справи сам. Своята баба ще повика, ето тича баба Мика. Абе, старче получало, що така се закрещало? Рапата гигант, ела да извадим с теб сега. Как да копам тия буци на ръце с трима внуци? Днес побъркаха ме те. Един рисува, друг реве. Ето третият пълзи. Я, синец, извикай ти, с него ряпата голяма да разкостите ви и двама. Сине! От колко малко късни. Тази ряпата е голяма, с тебе да извадим двама. Тати, бизнесът ни чака да се занимава с правите си пълзи. То си има решение. Моята жена викни и ряпата си извади. Знако! Знако, мила, я ела, помогни ми ти сега. Тази ряпата е голяма, с тебе да извадим двама. Тати, май не си разбрал, че гледам турски сериал България. И какво сега се спрем на любовта, на маса съм след това в спа. Така живее доволна снаха, очиката не е за мен, от рождение не съм и фен. Много че не се чуди, внукът си бързо тук призови, с него рябата голяма да извадите ви и двама. Внуче! Дядо, искам да помогна, но не мога да насмогна. Футболното първенство вече почна. Но защо на моята сестра Добричка ти не връчиш тази мотичка? Рябата голяма, вие ще победите двама. Внучки мила, ти остана последна дядо отмяна. Хайде тук по мен ела. Рапата хвани така, че отчасти чуда аз как да се оправя с вас. Рапа никой днес не иска и за мотиката не се натиска. Как да я извадя съм? Бускам се закъл, не знам. Тази еточка голяма, с него да извадим двама. Дядо, моля те не дей! Чуй графа, как нежно пей! За танци трябва да се стягам, на стойката да наблягам. Денцик стар, аз ще играя, кумата ще взема знае, че от мен е по-добра. Никъде няма по света, как ръцете си ще цапам с някаква любчива ряпа. Къщи ти се прибери, мъничко се почини, а пък ряпата проклета, нека си лежи в полето. Гледа дядо и се чуди, що за тях се толкова струди. Никой ряпата не ще, не иска да го разбере. Ала страшно му е жал, ряпата той е посял. Как сега ще я оставя? За нея даже да забравя. Всички искат да ядат, но да помагат май не щат. Дядо мята се насам натам, как ще се оправя сам? С тази ряпа и натлива в неговата стара нива. Гледа маца мързелива, как се готви да заспива. Край оградата си мърка, още миг и ще захърка. Мацо, помогни, ела за мен не се хвани. Тази рапата е голяма, с тебе да извадим двама. За награда ще ти дам вкусен хапешки с
салам. Мили дядо, няма спор, че сме в един отбор. Да повикаме и Шаро, той е куче доста старо. Знае много номера, ще го викна ей сега. Шаро, Шаро. Бурни, за нас бързо се клани, да извадим тази ряпа, дето от лехата зяпа. Мацо хитря, няма спор, с теб не сме в един отбор, но заради дядо ради, аз сега прекратявам тази война, ще се хваним ние дружно, но мисля, нещо тук е нужно, да повикаме Гризана, тя камбара май остана, зърното преравя там, хапва се на килограм. Четвърти В клас. Номинация за най-добър математик. Мария Атанасова Къчева, четвърти А клас. Радан Йорданов, втори А клас. Дамяна Атанасова Дилова, четвърти Г клас. Добромира Иванова Стоянова, първи В клас. Номинация за най-добър спортист. Катерина Кирилова Кирова, трети В клас. Номинация за популяризиране и издигане авторитета на училището. Преслава Добринова Добрева, втори В клас. Само искам да вметна, че това дете, което ще видите след малко на сцената, наистина е гордост за нашия град. Победител в математически състезания, победител в спортни състезания, медалист от всички прояви, в които участва. И за мен е чест и гордост за екипа, който ръководим от учители, че това дете е избрало нашето училище. Благодаря на семейството им и Преслава наистина ти желаем много успехи за напред.
и предстои изява. И може би сега отзад за сцена, за да се получи наградата, но ще я наградим после. Настъпи часът на хвалите жени. Какво? Става на нашите ученици, на нашия град, на нашата страна. На всички ученици честито. Рубрика Ученически неволи. Някои от нас учиха старателно, но други намериха по-лесен начин да се справят с трудните домашни. Наскоро ученикът АБ, пожелал анонимност, сподели с наш репортер, че в края на 7 клас прочел третата си книга. Наложиха се някои промени, баба ми вече не може да решава задачите по математика, затова с тази работа се захвана баща ми. За баба ми останаха домашните по човекът и обществото и човека и природата. Нали по цял ден чувърка из градината и все разправя спомени от миналото. Какви баби и каква математика? Всички хора си говорят на стената във Фейсбук и ползват услугите на Чичко Google, който знае всичко. А какви са твоите по-нататъчни училищни планове? Ние без известна гордост ще споделя, че в края на 5 клас прочетох първата си книга, в 6-ти втората, в 7-ми третата, може би и в 8-ми клас ще продължа да чета. Стискаме ти палци и пожелаваме на цялото ти семейство безмятежно покоряване на научните върхове. Социологическо проучване установи, че разликата между оценките 2 и 3 е твърде малка, но достатъчна. Цяла учебна година. Значи, тъй да съм нервиран, тъй да съм пищесан, тъй да съм, гледай колко и часа. Аз не мога да разбера какъв човек е, който и нещо е. Хората деца има, бедичица бе. Той като каже, мамо, да рече, тате, устата му лепне. Как тото и нашето толуп, нашия трикла. Целият майчичко, от работи и кожа. Да фаниш да го убиш. Той да ми се върне. Ще му дам аз на него един път за винаги да се разбере. Той има ли дом? Няма ли дом? Има ли майка? Няма ли баща? Питам клас. Той има двойки по всичко. А той знаеш ли кой ми рече? Защото не ги пиша аз. Математика го похваля. Всички тапаци в класа той е бил най-големият тапак.
чак на пазара. Петре, казал съм ти на моето момче, как гледаш, ще кажеш, добър ден, мамо, добър ден, тате. Аз всеки ден няма да поздравявам, бе. Да ми кажи, ти до сега къде ходиш, бе? Колко е часа? Нали има часовник, бе? Моя да не е обществен. Не ми се разхваждай понедичките. Използвай ма докато съм кратък. Я аз дай бележника. Коти. Да съм порадвам. Няма го, бе. Кое го няма, бе? Ми бележника го няма. И къде е този бележник? Да го ме Иванчо. Искаш да оплаш тигници. Всичко, освен по география. Някакво обяснение. Какво ще ни кажеш? По география още не са ме изпитали. Къде се намират Балканите? Питай майка си, тя подрежда те с работа. Тате, къде се намират Пирини? Пустай ма сега, имам работа. Тате, къде е връх Еверест? Стига се питам баща си въпроси. Жена, остави детето да пита. Нека да знае. Защо ти е сини окото? Нали ти казах преди да се биеш да броиш до 10? Да, ама майката на Стоянчо му казал да брои само до 5. Тате, утре си канен на специална родителска среща. Как тъй? Специална? Не само аз, ти, директора и двама полицаи от района. Петри! Не, моето момче. Ти ме уби, бе. Ти ме погреба, бе. Аз не мога да разбера. Що си такъв човек, бе? Бери и с майка ти, като ни стана умиора. Пък ти се стигни, бе. Път се напани, бе. Път стани човек, да ти се радват хората. В рубриката «Музикална кутия» след малко ще чуете музикалните хитове, задържали се в нашата класация на върха от септември до май. За тези, които най-много ви харесат, не изпращайте СМС-и, а дайте вашите аплодисменти. Вокална група Славейчи ще ни поздрави с песните «Тинейджери» и «Лили».
Колев. Отново ще си позволя да кажа две думи. Следващите три номинации са отборни. Това са отборите на училището, които представиха нас най-добре на зоновите първенства, спечелиха и те достатъчно медали и всички ние би трябвало да се гордим с тях. Баскетбол момичета, баскетбол момчета и отбора по тенис на маса. Баскетболиста по-бързо. Номинация за музикален талант. Янислав Василев. Малък експеримент. Ще си получиш наградата, ако разсмей залата. Смей се! Василена Петрова Монева, Темлива клас. Номинация за млад художник. Силвия Иванова, 6 клас. Стела Стокова Славова, 2 клас. Само искам да вметна, че това дете, което ще видите след малко на сцената, наистина е гордост за нашия град. Победител в математически състезания, победител в спортни състезания, медалист от всички прояви, в които участва. И за мен е чест и гордост за екипа, който ръководим от учители, че това дете е избрало нашето училище. Благодаря на семейството им и Преслава наистина ти желаем много успехи за напред. Преслава и предстои изява и може би сега отзад за сцена, за да се получи наградата, но ще я наградим после. Настъпи часът на хвалите на жените. Какво? Става на нашите учители, на нашия град, на нашата страна.
Значи, колега, съгласи се, че от познатите можеш да очакваш всичко. Преслава Добрева от школа по карате Грифон ще ни покаже как да се защитим. Реакцията бе светкавична и със скоростта на костенурката дневникът се върна обратно в учителската стая. Няма виновни. Инцидент... Shall we bow?
сега продължавам аз. Христо Барунов. Тази промяна в сценария е заради мен. Деница Неделчева, седмика. Мартин Пламенов Пенев, седмика. Сега на сцената ще поканя още едно момче. Яни Иванов Терзиев, 7-я клас. Уважаеми гости на това тържество, ще извините моето вълнение, но на сцената виждате знанието и добрината на децата на второ основно училище. Пълните отличници от 7-ми клас, нашата гордост, и едно момче, което 9 месеца подкрепя своя приятел и му помага, за да може Камен да бъде равностоен ученик и да посещава всички кабинети, като всички останали деца. Аплодисменти за отличниците и за добрината на втория. Имаше силно затопляне с преговорни уроци. Главите на всички загряха, прегряха, чак запушиха. Минималните валежи от отсъствия бяха съпроводени от урагани ветрове, причинени от входни нива. Във втората половина на ноември се появиха гъсти мъгли от контролни и изпитвания. През първият учебен срок подобрение на времето имаше само около коледната ваканция. Най-дъждовен беше месец май. Заваляха проливни дъждове от контролни, класни, изходни нива и НВО. Домовете ни бяха разтърсени от урагани, ветрове и тайфуни, причинени от получените двойки. През лятната ваканция времето ще бъде предимно щастливо и безгрижно. Атмосферното налягане ще бъде без промени, за разлика от кръвното налягане на родителите, при което отново се очакват резки промени около 15 септември. Приятна ваканция! Ще завърши с пряко включване на директора Денко Делчев за официално изявление по повод приключването на учебната 2015-2016 година.
ли всички от вас усетиха преди минути вълнението, което изпитва един директор на училище? Вълнение, което изпитват всички мои колеги учители и служители на второ основно училище. Изпращаме една успешна година, една година, която започнахме на двора на училището, с много надежда, с план, година, която изпращаме с добри резултати. Първата част от обращението ми ще бъде към колегите ми учители и служители. Преди малко една песен ни напомни, че всеки си носи своята съдба. За наше щастие, тези 63 човека носим една особена съдба. Съдба, която ни събра в двора, в сградата на едно свято място – училище Христо Ботев. Въпреки своите странности, въпреки своите особености, въпреки понякога нервите, които показваме, нашата съдба е благородна съдба, за която могат всички хора да ни завиждат. Защото, попадайки в това училище, работейки с децата на Буцхор, ние наистина имаме привилегията да бъдем щастливи хора. Уважаеми колеги, служители, годината за мен беше чудесна. Надявам се и вие да се гордеете с това, което направите. Желая ви приятна отпуска. Наредени с нов план и ентусиазъм, защото за новата година имаме и нов закон. Втората ми част някак си ще бъде свързана с началото на концерта. Преди 9 месеца приехме поредния випуск първокласници. Доверието, което ни гласуваха родителите, на 24 май беше материализирано от получаването на техните първи сертификати в училище, в живота. Преди 7 години други едни първокласници прекрачиха прага на родното училище, срещнаха се за първи път със своите учители, запознаха се за първи път със своите съученици. Днес, 7 години по-късно, тези ученици получават своя последен сертификат от родното училище. Мили седмокласници, няма как днес да няма и сълзи. Няма как днес да няма и огорчение. Но всичките тези 7 години и учители, и вие показахме, че можем да постигаме резултати, показахме, че можем да бъдем екип, показахме, че можем заедно да страдаме и заедно да се веселим. Гордея се с това, което направихте. Гордея се, че бях ваш ръководител. Желая ви всеки един от вас да сбъдне мечтите си, да продължи обучението там, където иска и наистина да преследва мечтите си до края. Защото вие имате много важно богатство. Вашите първи 7 години като ученици са получени в едно велико училище, основно училище Христо Ботев. Желая ви на първо време хубава ваканция и не забравяйте, че нашето училище ще бъде винаги и ваше и винаги отворено за вас. Благодаря.